Страшна дума е. Това е дума, която е по-дълбока от света и не прави никога карма. Ако ти имаш внимание, не можеш да направиш карма. Знай си постъпките, тайните постъпки, особено намери, особено тайните постъпки. Защо действаш така и ти си пред Бога чист? Какво значение има, ако казва света и хората? Примерно, отричат ме братство или хора, или от света. Ако Бог ме е приел, какво значение има? Всичко се разпада. Ми само при голямата преданост може да надраснеш събитието, защото Бог, като види с преданост, той ще каже на събитието, на трудността, на страдание. Той е същество. И ще каже, настрани от моя път. При велико единство с Бога, но той обикновено означава, обикновено е от около 18 час на ден преданост, посветена на Бога, което е трудно постижимо като цяло. Това означава, че другите часове предстоят ти, като си предан на Бога, ти и по време на сън си предан. Изглеждат 18 часа зикър, постоянни молитви, формули. Не, молитви, духовна работа, духовно мислене, духовно чувстване, чисти намерения, проучване на тези неща, това пак е духовна работа. Защото за Бог, какво означава събитието? Той го създава, той го преодолява. При единство с него, той си го преодолява естествено. Той е негов слуга. Всички събития Бог ги движи, те са му слуги. Значи това предвиждане на събитията, които ти правиш, е защото има път и възможност те да бъдат отменени. Да. И не е хубаво да отлагаш, нали, както много. Ще ли да станат някои индийци имат много упражнения, докато станат Буда. Само, че ти не знаеш следващото праждане, в какви условия ще паднеш. Затова трябва да използваш сегашните условия за преданост към Бога и към единство. И след време вече да влезеш в мистично единство. Това е събитие, което не може да бъде отменено, ти не говориш за него. Ами, малко събития могат да бъдат променени, защото може точно от него да израснеш. И защо да искаш да го отмениш, като той го е изчислил, за да израснеш? Но то може да се скъси като време. Вместо 3 години да страдаш, може да е 2 месеца. Значи, когато се позволява да се говори, да се предрича и да се предсказва за нещо, това е защото то може да бъде смекчено поне. И даже и видоизменено. Видоизменено. Да. А това, когато учителя говори в беседите за Трета световна война, Да. и той споменава, че тя може да бъде избегната, защо той говори за нея? Значи, ако човек си промени дълбоко решението по някакъв въпрос и дълбоко си промени мисленето и Бог си промени отношението към него. Имало е в Библията случаи, когато група хора, народ си променят, решават да се разкаят. Бог променя съдбата им, променя събитията, които ги очакват. Очаквали са ги определени събития, тежки. Той ги променя. Когато говорим за подобно събитие, като Трета световна война, Да. какво е необходимо, за да бъде избегнато? Ами, все повече осъзнати хора. И все по-малко обсебени от ума и от падението. Обаче тя не нас засяга и да се случи. И да стане яда. Не докосва духа и душата. Аз ти казах, духа е съвършено тяло без тяло. Тази идея от шестия старец, че най-голямият грях не е гордостта, а неспособността за покаяние. Ако нямаш способност за покаяние, трудно ще влезеш в развитието. Гордият човек, ако се остава горд, той е обречен. Той задължително ще бъде унижен и смачкан, защото той не върви в правилността. И той няма такава способност. Обаче, когато бъде смачкан, ще има, което е жест на Бога. Когато бъде смачкан, той трябва да поиска да се смекчи. Ако е още горд, чакат го нови. Животът, той предварително ще бъде унижен, то съзнай. Ще бъде съсипан. Гордостта ни влиза е обратно на смирението. Всичко е свято. Но можеш да промениш сеянието сега.
Може да промениш подхода си. И Бог го променя към тебе и се смекчава, като види, че се стараеш. Ти още толтеки ти едва ли има нещо, от което да не са се отказали. Включително от истинската любов. Включително, защото те избират Бога, а не истинската любов. Още по-високо ниво. Да, за да може би той ще помогне да се домогнеш до тоталното разкаяние, което ще ги помети. Защото разкаянието не е разкаяние ако 90%. Значи говорим за, значи самото разкаяние, което учителя говори като степен, че има 7 подстепени. Говорим за степени в разкаянията. Да. То се случва много пъти в живота ти. Много пъти, докато дори истинското, защото ти можеш да го правиш, пък то да е непълно, да не си изцяло искрен. Пък ти като поискаш да си изцяло искрен, той ще ти припомни малките грешки, които си правил, още и грешките, които и да са. И тогава грешките те опътват, те изчезват, той ги помета. Изтрива ти ги. Дори в това в число е и убийство. Това, което казва шестия старец, истинското разкаяние е велико Божие докосване. Да. Ако Бог ти е позволил истинско разкаяние, ти ще се влияеш в Бога. Разтоварваш всичките скърмишни духове. Просто ги изпращаш във вятъра.